Киричек, Си-Кейс от дълбоката провинция Куджота Байчо. Бива отстранен с шурикен, пореден кретен, заблуден, докоснал скайп майка, въздухари спилен, виша клавишна хайка, ще го ступа като мутра по-певец от хайлайфа. Закичва си лигавника, шок ми се драйфа, по микро си и от микрона от тайка. Вземи си пред ректона, чуя смърдя сайта, отново напъни ще фръкне тампона за лайка. Сменям тона, редя зъбите ти мозайка, яш си бомбона, обувай си фейк найка, излита от балкона, упърлена чайка, под високо напрежение, западам ти чай лайка, май си спал на течение, лирика без съдържание, есем сингъл съотношение, за рож заличавам, черен печат си бия за всяко измерение, три пъти овъглен изографисвам, след извращение, възпоменателно стихотворение, изпрашните с шина, приеми го за обещетение, 100 промъча на алким в амфетамина, в пясъка урина няма съмнение, кристалите блестят на калина, хиперактивен глад на 5 година, влизаш в сражение, време е за жега, след удара сражение, мъжност от колега, приеми го за предупреждение, лека, размазана картина, палира преди лека аптека, на кашон калета те преследвам слета, преследвам те завързан с въжета за реактивна ракета, на друга планета, думите ми са уран, при висок градус може да се взривят от там-бутам, след инцидента оставаш само дупка, обран, бустан, шаблон без етикета, дребна риба си изялена от сом и си до там шалом, е внук в пубертета, чрез нервен срив докарвам психически погром, повишавам те в хомо иконом, старчески дом, изкормих езика ти стир бушон, не си песте хейта, в сърцето ти забит прокламация, стоп патрон, стрелен шист, после пис, болен случай последния дон, знаеш че твърде много завършваш за шиба в найлон, пътуваш към болнището с букокчийски камион. Енон, обезобразявам ти лицето на предварително заключение котлон, бия ти къч като клон, забивам те на бивни като плашило, се батъл ще излезеш като настъпан отклон, ожилен с жило и ще се възпалиш, алергичен на лъхна слепило, няма да устоиш, какво се надуваш, май се потуваш, небе накратко не струваш, грешни обувки обуваш на обратно, твоя анаграма ти е непонятно, какво е рап и хип-хоп, ми обясни, ако не знаеш, ми хвани се прочети, съвери сили мери, по склона те пусна за чупени ски и няма да има реми, защото си кейс хладилен сак те се земи. Хи-хи. Заземи, осъзнаваш ли, като ме видиш пребледняваш, като се хващаш за микрофона, обаче виждаш, че не ставаш и продължаваш. Защо по дяволите, какво ти става? Мозъкът нещо ти е болен, измама е всичко това. Пускай микрофона, завърси го в газа и се пусни на тона на слушалки, що знам, че обичаш да се слушаш, да мастурбираш на твоя музика. Бах ти бълъка, това е моята дис рубрика и ти си поредния, който ще бъде изкаран на части. Зашиба в найлон, каза го в текста, здрасти, ще ти го кажа и на фри. Ако искаш нещо повече, на батъл ме засечи, ама като ти виждам и двете очи, ще ги избуда с клечки за суши, не ми се ерчи, не ми се лепчи. А това беше бонус фри. 082 Експиара се, не Сол Копеле.